самите старшини ми казаха, тук идваш при хлебарките и дървениците, аз не знаех какво е това. В деня, в който влязах и те отвориха килията, аз изпитах ужас от това, което заварих. Там беше умопомрачително, изглеждаше като от филм на ужасите. Базата е доста стара, от може би от 70-80 години и колкото и да се опитва да се поддържа, то вече става практически невъзможно. Почти всеки един от задържаните там съди държавата за условията, в които се намира. Стаите са големи, предполагат събиране на прекалено много хора в едно пространство. Всеки има някаква собствена част, която си защитава като собствена територия, което някога води до конфликти между лишените от свобода. Около 50 човека ползват няколко туалетни кабинки, няколко мивки. Едни мият, други перат, трети се къпат и става проблем. При сегашните условия поддържането на хигиена е доста трудно. Когато 2017 за първи път поех поста на министър на правосъдието, заварих местата за лишаване от свобода в, меко казано, много лошо състояние. Основен проблем бяха лошите материални условия, липсата на 4 квадрата жилищна площ, липсата на санитарни помещения в килиите, поради което България непрекъснато беше под засилен мониторинг. България търпеше жестоки критики по отношение на осъдителните решения на Европейския съд по правата на човека. Между затворническото насилие, също така и насилието между задържаните беше на високо ниво. Това от своя страна криеше огромни рискове. Употребата на физическа сила в дадени моменти беше с висок процент поради факта да се овладява това междузатворническо насилие. Имаше много инициирани бунтове заради лошите условия. Лошите условия в местата за лишаване от свобода създават психологическия дискомфорт. Повишаване нивата на стрес провокира и по-високи нива на агресия и други психологически проблеми, като депресивни състояния, стрес. Бил съм свидетел, когато лишени от свобода са били склонни на суицидни действия заради средата, в която са настанени. Лошите условия са способни да извадят едни от най-лошите качества на лишените от свобода наяве. Те не са склонни да спазват правилника за вътрешния ред и дисциплината, което на своя ред води до пораждане много напрежение в работния процес. Средствата, които държавата разполагаше, бяха крайно недостатъчни за подсигуряването на едни нормални условия за изтърпяване на наказанието и за задържаните лица. Това, което през последните години се подобри, не без помощта на нашите партньори от норвежката държава и норвежките корекционни служби, е това, че те финансират по различни програми и проекти през годините така наречените проекти с твърди мерки, които касаят най-вече подобряване на материалната база в местата за лишаване от свобода и за предварително задържане, както и меките мерки, които касаят повишаване капацитета на нашите служители. Особено в последния програмен период се изградиха изцяло или се реновираха напълно няколко затворнически общежития. С нетърпение очакваме да се открие и да бъдем настанени вече в новоизграденото затворническо общежитие, което е доста по-широко, изградено е с съвременни материали, подовите са с фаянс. Тук сме самостоятелни. Там перем на ръка първото, което е. Тук имаме вече перални, нямаме кухня там. Тук имаме кухня, което е голям лукс, което е голямо предимство. Тук си имаме ходилници, имаме всичко, което ни позволява да живеем нормално. Стаите са по 2 души, което предполага уютна обстановка. Приоритет имаме на естествена слънчева светлина, което също е от голямо значение. В самата стая има си помещение, което е с душ, с топла и студена, постоянно течаща вода. Тук си имаме голям телевизор, всеки може да седне да гледа, може да седнем да си кажем 2-3 приказки. Имаме си медицински кабинет, който е много важно за нас. Имаме си библиотека, може да отидеш по всяко време, си вземеш една книга, да прочетеш, да я върнеш.
това общежитие е изградено и така нареченото преходно отделение, така наречените къщички halfway house, къщички на средата на пътя. Това са помещения, в които лишените от свобода, на които им остава по-малко от 6 месеца до изтърпяване на наказанието, ще бъдат настанявани, като с тях ще работят активно социални работници, психолози, за да може в среда по-близка до семейната, до средата навън, те да получат по-добра база за последващо реинтегриране в обществото. Изграждането на преходните отделения е един модел, който взимаме от нашите норвежки партньори. Целта на преходните отделения е да няма рязък преход от затвора към живота на свобода. Лишените от свобода да бъдат поставени в възможно най-близка до естествената им среда в живота им на свобода. В Бургас направихме общежитие, което е с капацитет 60 човека. Там е изградено преходно отделение с оглед добрата социализация на лица, които им предстои да напуснат местата за лишаване от свобода. От 2 години и половина работя в затворническата кухня. Имам диплома за готвач. Професионално се изградих като личност, като готвач тук. Затворническата кухня също е оборудвана и изградена благодарение на норвежкия стандарт и когато слязах долу и започнах работа, след като видях оборудването, казах вау, може би голяма част от хората, които изтърпяват лишаване от свобода, те нямат тези удобства навънка. Нито един от 3 арести, които лежах в Кралство Белгия, условията не са по-добри от затвора в Бургас. Условията в Бургас са по-добри, защото всичко е ново. Има отделна баня, отделна тоалетна, нови матраци, нови легла. Всичко е много по-добро от Белгия. Всичко е по-ново, всичко е по-изискано. Тази кухня е много модерна и за мен това е все едно да караш спортна кола. Тези фурни биха станали едни чудесни бакови, едни чудесни баници, едни чудесни крем карамели, неща, които на всеки един лишен от свобода му липсват в корпусите. По първия проект беше изграден и нов арест и пробационна служба в Петрич. Арестът е с капацитет от 30 човека. Отново ще бъдат настанени в помещения от по 2 лица, които търпят предварително задържане с самостоятелни санитарни възли. В същата сграда е настанена и пробационната служба на града. В Враца капацитета на изграденото общежитие е 180 човека. То отново отговаря на всички условия, които са зададени по международните стандарти. Лошите условия за живот в бившето затворническо общежитие водеха до изключително много дела до административен съд. Сумите не бяха големи, те бяха примерно 200-300 лева от съд, но нямаше случай на заведено дело без да спечели. След извършения ремонт на новата сграда са обособени спални помещения за 6-7 лишени от свобода, всяко едно от тях с баня и туалетна. Има изградена голяма столова, в която се хранят лишените от свобода. На всеки етаж има обособени помещения, в които лишените от свобода могат да се приготвят сами храната.
Има обособени бани, изградено ново котелно съоръжение, което да се ползва за отопление на спалните помещения и съответно е изградена и нова затворническа кухня с чисто ново оборудване. Това е първият затвор в България без решетки. Той е изграден изцяло по подобие на норвежките затвори. Този подход ще даде нови резултати, ще даде ново усещане на самите изтърпяващи наказанието. Този принцип на нормалност, който използват норвежците, не е свързан с това да поднесем нещо наготово на лишение от свобода като решение, а наистина да използваме неговия личностен капацитет и да го мотивираме той да пожелае промяна. Мечта на всеки един ръководител на административната структура е било изграждането на нов затвор. Аз мога да кажа, че се гордея с това, че точно при мен се случи изграждането и завършването на този нов затвор. Това е първият изцяло нов затвор в България за повече от 60 години. В този затвор ще има учебен център, който е с капацитет за 150 служители на Главна дирекция изпълнение на наказанията. Благодарение на норвежкия финансов механизъм, ние вече не сме по този мониторинг по отношение на лошите условия и по отношение на осъдителните решения спрямо България от лишение от свобода. Добрите условия са способни да изградят навици, които или не са имали, или пък отдавна са ги загърбили. По-добрата среда, която тук им се предоставя в последните години, възможността да посещават курсове за квалификация, ги правят по-добри граждани за обществото, когато те вече са на свобода. Следствие на всички тези промени, които се направиха през последните години и напредъка, който се констатира при ежегодните мисии на Комитета против изтезанията, на докладите, които подготвя омбудсмана, на комисиите на Съвета на Европа. В началото на месец юли тази година Съвета на министрите прекрати мониторинга на България, който касае именно материалните условия в местата за лишаване от свобода. Тъй, че ние това отчитаме за един огромен напредък, един огромен позитив. Бих се радвал да дойда на такова място, защото тук ние можем да се цивилизоваме, можем да се култивираме и да бъдем вече по-близко до обществото. Където ще прекарваме много по-добре и по-комфортно, при по-добри условия останалата част от присъдата, за да можем да излезем от един ден сред обществото много по-равновесени, спокойни, като нормални граждани. Излишното ограничаване на човешките права не постига целения резултат. Напротив, всичко се връща с негативен резултат. Нашата основна цел е тези хора, когато излезат навън, да бъдат едни добри граждани и да се реинтегрират обратно в обществото.